And hello guys, so we are at the metrobuses. Here is the 3-carriage long. 3-carriage. We are at the Europe part of Istanbul, and here there are so many. That's a Kia Metrobus. They're one of the Kia. These are so much. I can't film it for guys. So bye. Where are they? I don't see them. Here is one. Here is again. Here again. Here is our route. We have traffic jam. Here is a double decker. Here is double decker. Ой! Ой! И то гледай, че са през няма и 20 секунди. Смисъл през 50 секунди, айде. За трафика. Да, малко много. Всичко е пълно. Yeah. Гледай, като влак минават. Yes. These are the three carriages long. These are the longest. Here. No other versions are that long like them. Oi! Oi! Maybe someone is coming. Yes, someone is coming. What is that bus? Oh. Синя, зелена. Табела с дълг. These are all Mercedeses. All Mercedeses. Only Mercedes. Искаш ли да отново? Може ли при мен да седне или не? Как при тебе седне? Не знам как. Може. Here is again 3-carriage long. Oh, again. Again. Again and again. Where is the stop? Oh, a Mercedes. Mercedes. И всички са така. Дори на новите. 3-вагоновите. First time seeing the 3-carriage ones. Сега ще се случиме на спирката да се спре. We are at the... Oh! I'm gonna film it when they are coming from that way. Oh! Мусейт беше удобно, нали? Мусейт. Мусейт е удобно, нали? Мусейт е свободно. Свободно. A more flexible camera. Обаче и на обратно, и нагоре, и надолу, всеки. А що се движат в обратната посока? На обратно
защото на автобус? спирките са им така на вратите. В центъра. Ага. Спирките са в центъра и за да е по-лесно. Не А се вътре са с такива В центъра е за спирка. отчитане, Тино. М? Вътре са викам с такива дигитално да се отчиташ. Билета ли? Ага. Или? Ти преди да влезнеш на автобуса, One of the вече new parts of the video. там на самия Not that перон. part На of перона the се metrobuses, такива. but Още там. yeah. Това е Чакай, аз Да. не разбирам, тия по линията ли се движат или са на гуми? На гуми са. А се движат по линии. Не бе, тази път на средата просто просто е да в е. средата. Просто е в средата. О, Е, там това, над да завидаш ли го? Е, там ще спре сега спирката им. here are the stops. Oh. И то, Ah, Лондис. here is the Kia. Ей. Here is how the engine sounds. Here is the central hub. Here is the hub and here is the second stop that we Това see. е, тук се идва аутлет центъра, не да ходиш по някакви примерно. That's my mom speaking. Hi guys! Ah, she again. Ah, a Kia. Аз не съм го спрял. Oh, Ти ми го подаде. Ари, не е следи, Сега ще има ли? Сигурно. 6 минути. Аз не съм сложил. so funny. Not gonna lie. Holy crap. Holy crap. Holy crap. Holy crap. Това е Memorial Hospital. Oh. Светът синьо са три Oh. с две съчленения, тези са оранжево. Обаче ние си седиме на час и 52 минути от... Типа само това е. Да, Кофти ли много ти? ми бърка. Аз търсех тук да излезна. Времето ти е. А ти какво си натиснал като на... Вкъщи ли си Вкъщи настроил? съм на Значи, ние вкъщи час и 52 минути ще си пребирам. От тук. Манче, за къде бързат? Не бе, не, седи си на това и аз викам да не... Ох! Тук като сме в задръстване, Oh. No. Hi. They're speeding Да не сме объркани. as hell. В настройката Заши. на... Това е нещо. Тебе ти грешно. Не смених настройката. Сега пак ли аз съм нещо кривата? да. Какво съм разминал? Сега. Oh, here is the stop. Here is the first stop of the line. Whoa, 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 whoa. Oi, Ако има не би отказал. how buses are crossing from here? Какво? Захапване. Като стигнем. Oi! So loud. Нищо няма. Докато се приберем, нищо няма да готвим. Като се прибереме, смисъл, Нали да ми вземеш релс? за време, мали. Мир, бе, то не става всичко наведнъж. Мир! Квартала, ще си купим мандарини. Пис, брато, пис! Муа. Да, ако не разбираш случайно или твоите... Ето този е с три. Виждаш ли го? Ага. Спали си яки
Here is Три неща part днеска. 2. Да. Имаме Ая София, имаме Filming like driving. автобусите, имаме и аквариума, който не беше в плана даже. Беше извън план. Нада. Въобще не съм очаквала, че... Мене ми беше страх дори да си го помисля на въпроса, защо... А ти знаеш ли, че ще ходиш? Да. Ой. Бяхме Here is one of the bus. Here is the IKEA. One of the Ма longest нямаше никой вътре. in the part of the buses. That's the fleet and that's the longest. Качвате се отбелязва. Да излиза. Ти си нямаш да представя какъв качамар. Ой. Много риба, бе. Just constantly filming and the traffic Аз не and the бях. buses. Не знаех Double къде е. decker and a normal. Here is one of the metrobuses. Истанбул They аквариум. speed ultra fast. That's a little bit strange. Изпустихме пари от кафето. If it was free to drive, Ние we could веднъж speed here. идваме тук с да, с децата. Дърчиме. Хамид къде живее. Нещо щяхме да вземем. Yeah. Constantly everything. Каза We да are напишеме filming it. еди кой си чикювтичия. Да. Ние написахме. Обаче той е същия имало и Ой. клон. Тая. Ние трябва да идем Coming. на тая страна. Да. А дотънахме под морето на този път. The bus is И slowing минахме down. But we И той are я кара crossing. някъде да завиеме Crossing натам, and насам, натам, насам. crossing И and стигнахме crossing. някъде, където I need to check аз без това what's the name of that вече bus. съм Or объркан. if someone knows, Не мога да please tell me in the comments. А, Please speed up. махалата на Хамид, не знам Traffic къде speed е. up. Traffic speed up. Traffic speed up. Yes. И като отиде насам, That's not the classics. аз все едно О. не съм на тая планета. Oh, what's the little bus doing there? Ремзи вика, абе, Bless you. на той звъни ме, You're welcome. че ние сме никъде. Constantly filming. Yeah. Yo. Той Papa. вика, Oh, What the hell? Някъде си. it's under construction. Вие сте много далече, вика. И тук вика той е кюфтеджет. Ugh, seriously. Боже, вика, той е... How does the bus will cross here? При нас затвори, отишъл там от... Oh, they're crossing from there. Той не знае. And now speeding up. Again, one of the bus speeding ups. След това вика, кажи си улицата как е, бе, вика. Защо ли караш And again. кюфтеджия? Another one speeding up. Друг и хоп, айде. Oops, sorry. Да, кажи си. Виж къде ми дава. На втория мост ме кара. Да. Oh, Не искам на втория. Искате ли? Няма значение. Ние нямаме претенция да Ма тема. ти където ти е по-удобно. Ой. Защо? Видяхме вече. it was serious stop. Пълночно свърши лентата. Дали че е първия, дали че е втория, без значение. Вече от тежницата. Another speeding up. Here is someone coming. These are the same as ours in Sofia, but the articulated got retired. Here is even the family of Carsten's bus. А това си е тунел ми дава. But What? guys, Под that морето may ли? be the video. Не, бе, не. А? We Не may. знам. Аз нямам претенция, ако искаш по морето. Тина, откъде е по-бързо? И Sorry. Това е. Не се- Sorry, guys. Дали ще Да, минем там да. по... Да, бе. Sorry. Морето под морето. We're going on
under tunnel. But if you guys like the video, like, subscribe, and I don't know, shall tomorrow be something. But if you liked even the metro video, like, subscribe to the video, and bye from the Akia Metrobus.